Сега започва срещата на БГ екип доктор Иван Богоров с първа среща с Френската гимназия. Това нашия капитан да топка или поле ще му се падне. Падна се поле, избраха се поле. Сега да видим какво ще се случи по време на срещата. Втора среща на БГ екип доктор Иван Богоров с отбора на БГХ-то. Илян отиде да тегли жребий. Да видим какво ще му се падне. Втора среща, падане са поле. Сега ще видим отбора на Дъхан и ще видим какво ще се случи по време на срещата.